Венета, Здравствуйте. помоли Краси да се ожени за теб, но дясната половина на лицето и тялото ти е схваната. Краси, Да? може ли да се омъжиш за мен? Моля те. Не е изключено. Кажете. Искам да се разведеш първо. Кога? За колко време можеш най-бързо? Ами, не знам Айде, защо. седни малко. Вие каква оферта предлагате? Седни! Вие искате да се ожена за една куца жена ли? Не съм куца, леко съм схваната. Краси, смяташ, че гърдите на Венета са природените ти баба и дядо. Умилява им се. Айде, омъжи се за мен. Седни първо. Как да седна? Седни. Куца съм. Схваната съм. Искам да ти кажа, бабо. И ти, дядо. За възрастта си, дядо, си много добре. А това е родата. Да, това е баба, това е дядо. Аха. И аз се цумкайте, баба и дядо. Иво, помоли Венета да върнете Краси в правия път, но говори за него все едно е затънала в кълта кола. Няма, дядо. Ще вземеш и ти пенсия и ще живнеш. Венета, тая бръкма не мога да я изкарам тук от 2 дена. Дай да я дръпнеме. Имаш ли въже? Ще намериме. Някакво въже, вързваме го. Ето това въже, примерно. Да го дръпнеме, защото тя е тръгнала към манастира тая кола. Обаче затънала там в едни гьолове. Затънала е в едни... Затънали са гумите в едни гьолове, в едни трапове. Отгоре са нападали храсти. Вижте. Връзвай. И давай да дърпаме, да теглим. Ама не е там, тегличе не е там, бе. Не дейте се скъсва. Дай сега. Дай на втора. Чакай малко. Дърпай. Дай на втора. Върни малко назад. Чакай да включа на втора. Ти изключи от скорост. Така няма да тръгне. Така ще... Изключи от скорост. Ама... Пусни ръчната. Пусти, бе. Така. Дай сега надолу. Венета, я изключи ти от скорост. Чакай, не. Мариане, предметите в стаята не са подредени според фъншуй. Пренареди стаята и обясни кое как трябва да стои, но го направи като Дони. Вижте какво, пичове! Тая стая тук не е подредена като хората. Според фаншуй, това всичкото трябва да мине в средата. Чакай, аз ще помогна. Да, благодаря ти. Защото по този начин енергията в този дом ще бъде все по-позитивна. При всички положения, столовете трябва да блокират вратата, за да може да не влиза злото. Венета Каризанова ще трябва да полегне на дивана и да вдигне високо краката. Тя, като легне по този начин и дигне краката, и ще направим една стая с лилави стени. Стая с лилави стени, стая с прозорци навсякъде, стая... Така? Краси, покажи на Венета как бихте правили любов, ако тя е цветенце, а ти пчеличка. Супер си задръж така. Тази четка дръж в лявата си ръка. Ето. Аз съм пчеличка. Виж колко мед съм събрал. А ти си цветенце и трябва малко да клъвна, да взема сочец от твоята тичинка. Там не е тичиката. Краси, отвори вратата като сумист, а вратата е другия сумист. Я махнете тия столове.
Иване, кажи на момчетата, че днес е мъжката ви вечер и разкажи какви вредни навици има вашата компания. Момчета! Сега, ние тази вечер ще имаме мъжка компания. Ти ли си я правил тази работа? Да. Така, Аз какво съм? ти гледаш мъжката компания. Сега, Иво, крайно време е... Чакай, не дей пръска още. Крайно време е, когато на здраве, когато си изпиеш ракията, да спреш да повръщаш в салатата. Задръж. Не, задръж. Отмина ли те? Не. После ще сложа малко оцет. Така, Краси, Да. може ли до вечера, като спреш, като се прибереш у вас до вечера, Не те чувам. като се прибереш след мъжката вечер Да? и като се освободиш, да не използваш пердето в спалнята. Да, няма повече. Да, нали? Към 4-мата мъже. Играйте билот с подръчни средства и си измисляйте правила. Аз много слабо те чух. Играйте билот с подръчни средства и си измисляйте правила. Така. Аз сега те чувам. Чакай сега. Аз съм без Ванката. Аз без да фърлям трябва да ви взема, защото вие сте първи. Ванка, какво ще искаш тази пика? Няма ли да поиграем на табла, бе? Няма ли Не, аз табла, не бе, искам да тази се... пика, фърлия. Казах ти контра на пиката, ще накарам да ги едеш Дай ми, тези бе. карти до Дай вечера. ми. 10 Аре, пъти бе, ти казах, не може да лягате по тях. Кост, пиши ги всичките на едно място. Всичките на едно място. Казвам ти, с контра не съм влиза. Аз с вас белот повече няма да играя. Аз за последния път се разделя. Моля ти. Айде, бе, до тук. Айде. Гледай какви карти имаш. Какви карти имаш, а нищо не играеш, някакви миризливи мивки. Венета, на тебе ти е скучно. Опитай се да се намесиш в разговора, като подскачаш и съобщаваш очевидни неща. Ау, колко е развърлено! Ау, колко тъпо играете на карти! Ау, ти какъв си монклив! Ти колко кари имаш одея, че ми дигаш на каро? Иво! Бавената трънки на жена. 2 кари, моля да ми Какво дигаш на гледаш каро. толкова С две осмици как мога да викаш пика? Ти така си се изморил. Кой? Ами, защото... Аз не съм. Иване, много си слаб. Колко добре изглеждаш с тази тениска. Краси, решаваш да не влизаш в манастир. Говори с Бога и му съобщи това, но през цялото време използвай израза типа, защото си голям обавец. Господи, аз имам чувство, че няма да издържа да бъда в манастир, защото типа си по-голем обавец. Все си мисля, че съм на 40 години и още не съм готов да отида да се реша от всичко, което е в живота, от всичко плът и всякакви грехове. И ти пък си голем обавец горе. Казвам ти, не съм готов. Имам чувство, че се изкуша, ако отида в манастир. Благодаря. Ще ми е да я запаля. Ти пък си голям обавец, защото... Мариане, потресен си от решението на Краси. Самоубий се чрез Венета, но го направи като в песента "Удуши ме с твоите коси, удави ме с твоите очи, с усни сега ме убий". Нямам още друго какво да ви кажа. Вече се изчерпах от към желания, затова ще остана тук. Аз не мога да повярвам. Не мога да повярвам какво се е случило Къде? с тези хора тук. И особено с тебе, Краси. Удуши ме с твоите коси. Удуши ме с твоите очи. С усти сега ме... Нека ме боли! Нека ме боли! Нека ме боли! Към всички. Радвайте се, че Краси е решил да си остане сред вас. Пейте много елета и танцувайте ламбада. Влад Спет продължава. Какво ще се случи,
не знае никой. Всъщност истината е, че знаем няколко човека, един от които съм аз. Но това актьорите и участниците ще го разберат чак когато излязат на сцената. А сега нека посрещнем с аплодисменти Иво Сиромахов и Краси Радков. Здравейте, момчета, как сте? Аз не мога да разбера, що Иво винаги излиза първи, аз трябва да затварям вратата. Това вече е трето. Ти ли я беше затворил миналия път така? не. Сега не мога да влезе. Момчета, там където живеете, има ли домоуправител? Почина. Но Правихме му 40 вчера, много свесен човек. за сега отговаря дъщеря й. Ни управителка. А Иво, ти където живееш, има ли домоуправител? Има, аз съм домоуправител. Имам много дълъг стаж като домоуправител, правиме всяка година избори и мене ме преизбират, защото съм популист. Обещавам всяка година, че ще сваля членския внос, но разбира се, не го свалям. Момчета, темата на днешната история е съседски неволи. Вие не сте на работа и си почивате. Краси и Иво, искате да играете табла, но не знаете как. Измислите си правила. Краси и Иво, искате да играете табла, но не знаете как. Измислите си правила. Спи, не мога да се буда. Кой ще кажеш да ударим на табла, бе? ти казвам, бе! Така. Значи... Ма дай да играем по-така, за да виждат хората. Не, слага се така. Че ми скучно. Чакай само. Така, да играем така. Нали знаеш, да. Да мога да сме съпричастни. Нали знаеш каква е целта? Сега предлагам ти си наредиш белите тук отдолу. Аз съм с белите. Аз с черните отгоре е цела, като тази игра. И знаеш, пяу. Да. Така. И сега почваме, готови старт. Чакайте. 1-0 за мене. Дай зарчета. За какво са ти зарчета? Защото играеш честно. Чакай са, нови правила ли измислиш? Виж, ето ги зарчетата. Така. Какво ще правим сега с тия зарове? Фърляме ги в това полукълбо. Да. 4 и 6. Кълъч. Кълъч, как да е? 4 и 6, тук. Така. 5 и 6. 6 и 8. Това ти го взимаме тия, защото, виждаш ли, като не внимаваш. Ето. Имам право още един път. Като изкарваш 6 и 6, фърлям два пъти. Хоп. Ето, так. 4 и 6, като да не се сърди човеч. Оп, от тук и правата и табутам пак. Виждаш ли като те Сега съм аз на ход. Ма какво си ти на ход, като ти не остане? Глей. Шах. Ежейни тура. Пак ли ти, бе? Съжалявам. Седнете, бе, рае. Деян, поискай пари на заем, но го направи все едно им правиш услуга. Разбрах. Как да кажа? Седнете, но не на зарчето. Искам да те помоля Така. да ми дадеш малко Какво, бе? пари на заем. Ма нямам, бе. Аз бих ти дал, ма нямам. Аз мисля, че Не, чето го махни, не. дължиш, господине. Що се държиш така, панай, го? Краси и Иво, игнорирайте Деян, като се направите на заспали. Не знам, просто. Какво? Ти чуваш ли го? Чувам го, да. Заспа човека. Пари на заем. Пари на заем. Аз те ще ли кали, бе? Не може да се спи, човек. Чувай какво? Чуваш ли, бе? Ей! Деян, събуди ги, както принц събужда спящата красавица в приказката. Бега от тука, бе. В устанима да са махни са от тука, бе.